Da, ora. Ora. A čakajte, poznáme. Da. Máme da poznáme padnú od Sazia. A ráda nejaké... O, opak. Kafo? A ništo. Ještě jsem tady. Ok. Предчувствам как ще е 2 в 1 на ламето. Ще видим. Я познай, аз съм спуснал всичко, но съм забрал да спусна хората. И си правят целени. Но е. Верно. Добре, бе, сега като... Това ме? Как се развиват арабите без да им споделят? Арабите? Да, бе. Както европейците. Едно към едно. Ми, кажи речи да. Ега ти простията. Пате... Добре, защото сме всеки сам за себе си. Защото няма да го направим балансиран. Как? Ти пик от рака на мен е колко? Срам да мраз и ти имаш егати предимство. Не. Колко ако се падне азиатци или араби, ти не знаеш колко добре цъка. Нямам шансове. Вече не си слаб както преди. Напротив! Не. Напротив? Преди във мучах... Котарака ще ме бие едно в едно. Преди във мучах 2 в едно, но сега няма да мога. Ма, това Котарака е тука. Или е в разговор? Да, но тук е. Мога да... Кажи, Роско. Нищо. Кажи. Нищо. Виждате, че катаве към мая единствената една разбра. Аз не сваме. А? Аз не сваме, честно. Сигурно не ме чул. Ами... Нищо. Ай сега има. Не, пропуснах нещо. А, момчета, между другото утре може и да не мога да игра. По-добре. Защото ще пиквам за ранг 1 в Wildrift. В какво? Лигата на телефон ще опитвам за ранг 1. Ага. Защото почва новия сезон. Искам да влезна колкото се може по-рано в Challenger. Макс ранка. Ама в момента Котарака само те разлима. Той това цели? Ама... Само аз.
Не трябва да саботира тук нещата. Колко е евро? Нищо не казва. Какво викаш, мама? Викам колко май евро? Ма нищо значи не казва. Значи не евро. Не се издава. Значи не евро. Много е фокусиран сякаш за евро. Май ще е араб. Не, азиат си. Не. Брат, аз го разкрих, как не? Добре. Аз знам, че момето го е разкрил и ще опита да не го издаде. Не, аз не бях го разкрил. Не, аз съм сигурен, ти си го разкрил и се опитваш да не го издадеш. Не, ви не съм го разкрил. Затова казваш, че, че чувстваш, че е евро, после казва, че е араби. Затова аз мисля, че е азиат. Нали, Коко? А. Може да е евро, но като се замисля, много е мълчалив. Нещо Роско, много. Кажи ме, бате, ти. Нещо май е любопитно, ми се струва. Не ми е любопитно. Ух, не мога дишам. Вие се намерихте? Да, да. Да. О, бата, аз съм господ, разбираш ли? И аз съм, значи евро. А, арабе. Не, Азия, ти каза Азия, че е. Не, не, арабе. Бата, аз съм грати господа, бе, човек. Обръщи се с мене към с господи. Но, окей. Обаче успях да агитирам и Боги да гласува за него, макар че вече беше късно. Но пак успях, аз това съм доволен, че успях да агитирам Боги. Но това е много тегаво. Ей, това е успех. Ако верно си. Ако не е друго, ей, това е успех в живота. Буквално. Бе, аз трябва да стана някакви министър-председател, няма какво стане. Тук всички ще гласуват за мен. Аз това може да го запишеш в CV-то. Някакво да? Навих Боги да гласува. За този, който аз искам. Да, да. Ало, мен? Как се развиваха арабите на 400? На камината трябваше да почвам армията. И когато можеш. А не ме устроява. Кажи ми точно какво. Ми зависи как се наемаш с храната. Ако се наемаш без храната, зависи коя армия мислиш да правиш. Аха. Утре е байрям. Не, човек, бях готов да се обзаложа. Бях готов да се обзаложа за раста на лонето. Чека съм господ в гестването на расите. В гестването на расите. Гестване, не гестване. Гестване. Познавам. Гест, не означава познаване. Да, бе, да, разбрахте. Моля, знам чат път английски. Не, не си речи. А, ти не. Не иска да го кажеш това грубо. Не, наистина, не иска. Мислех, че се пише с Т. Ма не, тот, с Т е гост. Да. Аз там се обърках. Гуес е като познавам. Да, да, да. А, да. Ама добре бе, защо аз съм между всички това? Защото обичаш да ядеш пишки. Може да обичам сандвичите. Еми... Не, ти харесваш да ти правят Орео. Такия сандвичи харесваш. Ми да. Нямах ли това.
между бялото ти дупе да има две черни. Оме, не разбирам на каква тема се опитваш да говориш. Не разбираш на каква тема се опитвам да ти говориш? Не, аз чуя, не мога разбера защо вдигаш това тема. Не знам, искам да се ебавам малко с тебе. Не може ли? Интересно, ломът се интересува от малко момченце. Абе, не счапа толкова малък, айде. Бих ти го набил. Е, това е нещо, което момче не иска това. 18 плюс. Съм най-прозвана. Ало. Кой е? Ломе, ти успя ли да го свърза за Билиби? Оф. Да, бе, човек. Успях, бе. Сигурен ли си? Да ти помогна на следващия. Какво? Да ти помогна. Помогни ми. Си малко стари, чак и може да не си крак с технология. Не, ще се обиждаме ли? Може би да, може би не. Не, човек, всички минахте покрай базата ми, всички ме намерихте, ясно ми стана. Аз не съм, бе. Да. Кой е? Кой е, назови си името? Това е Дан, май. Ещия сте, тя. Не е Дан, бе. Дан е, бе. Абе, не е Дан, бе. Аз по гласа го познавам. Ама не е Дан. Не е какъвто да ме изкор, че разбере, че е Дан. Той не каза дори една дума. Ромско, стига, бе, стига се прави, бе. Ей, ти отчера се прави. Ти си какво мисля ти, бе? Нямаш мнението ти. Ромско! Кой пусна стрима? А, искаш да го според пак. А, не, пускай, бе. Пускай. Играте заедно, бе. Да. Гледай, е тука е единия, тука е другия, тука е третия. Знаеш какво ще ми стане на мен? Ама играйте едно в едно, не? Не бе, четиримата всеки да се еси. А, това като на всеки клас. Да. Але, снощно беше много епична битка. А, епична битка? Като играхме, бе. Е, така че всичко беше, но не епична. Стига, бе. Любака ни губеше времето с кули, ламето правеше армия и се криеше под кулите. Е, гад, епичната игра, брат. Не е като да е нищо. А, вижте, починали преди малко. Е, преди 13 минути сега. Да, само аз бе. Не, аз да проверя да не стрим с iPod. Е, те са печени по човек. Да. Така е. Ама това е проплер. И колко е Азия, найс. Нали знаеш, че ние с двамата се биеме един с друг, накрая ти ще ни избиеш това. Наясно ли си, ламе? Не знам. Аз не знам. Кажете вие. Не се принабавам. Да. И котарака ми. Виж, гледа ти кефа. Чакай, бе. Всички играят тази, аз Не. Не, бе.
Просто така спадна, че аз колко съм и подарък с нам. На рандом пак? Да, да. Да, бате, всички на мене ми скачвайте, нямате никакви проблеми. Ма, Пламе, къде си? Искаш ли? Ма, не тебе, само ти ми липсваш. А, да, ти ми биеш за татко, бе. А, Шуре, къде си? Ме, да. Те, че за миг си помислих, че изобщо няма се пъчиш. Не, за миг си помислих, че може и да решиш да не... да не си изкарваш омразата на мен. Гляд ти лошия човек. Е, не сте си приятелчета, е, сега, А то не да е! Най-големите, кай го най-доброто дуо, айде. Дуо ли? Когато играте заедно? Я ми напомни кой е този, че нещо. Аз нещо много не се сещам кой беше този. Ой. Да, и продължава ми бие казарми. Или, да, злато, да. Цар ми всички злата, които може. Бе. Не, всеки за себе си. Не бе гледам, че някой се пуснал. Не бе, ние тук всички сме срещу Роско. Какво е 2-2? Буквално всички ме атакуват е мен. Знам, нали аз ти казвам. Ала, ядосвам се. Една срещу ботва. Много би чакал. Може да гледаш, ако искаш. Просто не е да. Да, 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 да. Враг кефа. Той човек? Не, аз се отказвам. Аз съм много тил, че да играш. Кой те турмозива, моето момче? Я кажа. И Котарак е колко. Ако се покриеш за тях, съм ти благодарен. Да, и лама ти ми идва към моята ваза. Но разбира се. Добре, поне ми сте ми нинди това. Имам 3 нинди. Котарак е добре, че ще му превзема замъка и го разруши набързо. Кой? Котарак е. Той Котарак към мене нападаше до сега, буквално тук що защитите. Плава ти да обикалаш ли ме или? Хм? Да обикалаш ме или? Не. Ай? Так, че. Ти обаче всички злата изпи мина. Тихо. Ма, не срадам се. А я вот вижу. Ох. А, так, это ниндзя, не пугали кончик. Ешь, помогам тебе, помогам тебе, помогам тебе. Дай помогай с ниндзя! Дай! Дай с ниндзя-то! Не бе, не бе! Поне ми остави два работника на злато, благодаря. Ако се върнеш за тях, ще... много ще ме носи. Не, ти не можеш да бъдеш сериозен. Що? Костан? Играта ме носва. Thank you.
Фрик, цел базата ми е опустопена, бе, лате. Мога ли да ти помогна да не заобикаляш двойката на всеки път, като кое-що колко да ти помогна по някакъв начин? Примерно да си махна базата. Ако искаш. Не знам, но по това... Сандука, ме. Да не си. Това става сандука, ме. Сандука, ме. Йок дарво. Йок дарво. Виждам аз. А я съм назле с дърво. Страх, ако се чуеш, защо дам. О, сам така не чуя. Да, но ако се чуеш, то го направих от страх. Да дам грешните оръжия на грешния човек. А човек? Не, тая игра ме дразни много. Добре, ме, оправи тъпата игра, ме, Тъбо Домов! Тикам на тъпата игра, ме, Аха! Да питам, защо с 200 кончета ми свалиш склада. Много яко рад. Много приятно игра. Колко се прави кули на безкорезниците. Аха! И това няма ти го дам. Това ме залечих всичко, което може да ти помогне. Просто ме е страх. Не ми кажа, че си взел нещо на катарака. Не, не съм. Сигурен. А на колко? Не съм, не съм. Сигурен? Да, бе. На 100%. Оф, не, на 50. Значи може да съм взел нещо. Не, нищо не съм взимал, бе. Аз не ти вярвам. Добре, добре, айде, вярвам. Спроси го. Аз си беше чисто. Просто не знам. Йо, е свободен работник. Е верно. Аха. Добавя това на ламе. Ти прави там. А, да бе, аз исках да му правя там. Исках да правя едни визери. Аз също мога да не помня. Имам по-трудно. Колко ме кеф, как и цялата база си направи уредени, коле. Ама мъжко количество уредени, коле.
А колко? Колко? Защо си направил радейните коли в базата? Да не защото. От кой? От кой те е страх? Ниндзите ми идва. Ми ниндзите идва, да? Ми ниндзи и раби му е такова специално. Пламе! Какво викаш, че не си взел ничий замък? Ама не съм да учия раса, да? Да, Слабак. Любак, гледа ли се стримче? Трябва да цъкнете ли, да. Маш ме по-готи, но ако те пръскат. Показа, Любак? Те вече ме пръснаха. О, Любак, какво става да играш? Къде си е MVP? MVP. Аз съм по-скоро Слабак. По-скоро Слабак, който не може да играе. Е, затова Дан го уважавам. Абе, Любак, освен на царет, той и лик, обичаш да играеш, много интересно. Брат, игри Ленда, даже и царет на пятата. Да? Аз само стара да. Аз при 16 царим. Ама где на ръцата? Ой, да позная, ти владееш пак цялата карта. Не. Не ли? Сега сте цъкали, дайте да направим една игра с ясно, вие това цъкат на едно само си си работата е... Дишъл по-рано. Да, ти адми, нямаш нищо, нямаш. Аз не знам за какво си игра по заде. Да то две. Няма някой си един свещеник, има един замък това момче да му се бута. Сам тук на ребе, брат, когато чакам, само теб чакам. Да и сам до даже микрофон не си. Оп, чай малко, ама е, ти чухте аз леко. Чато... Колко ще добиеш дърво до мене? Сам докажи нещо, Павел? Да, да. Да. Чувствам микрофон към мене малко. Ти по-добре ли? Да, бе, да, вече сте чуваме. Добре си. Те е тук цъкат най-на само свобода времето. Аз този, който иска да цъка с вас. Аз не бързам, занимавам се тук с чат GPT-то. А, така, какво цъкаш ми? Я знам, книжка пише на един буквар. Това е хубаво. Много да бяха тази хубава. Деска е нерал. Това е всегда с колмайна, това просто е брутално ясно. Много ми е интересно как стои играта извън моята пазичка. Колко като гледам, май не е добро положението, гледам. Колко добре ли е положението така? По-скоро не. Ясно. Не, аз съм върнал. Аз съм се върнал в първи клас момента. Може да питате Любака буквално. Ай, колко писа тия стени? О, сега ако ще ми губиш времето направо да излизам, казвай. Кой? Колко? Това не трябва да направя нещо, ама? Ладно, направи да взе. Няма смисъл, те ако... Той колко е това, ако е до никъде, той... Това му че не се как се кажа, Роско, той до никъде. Роско, ма няма тази порта, моля ти. Или има зрителя. Реклами ще има ли? Не, аз спирам стрима. Някой от играещите ми гледат стрима.
Най-вероятно, ладно, това съм забелязал, че е много... А, не, това съм забелязал, че шпион. Той използва шпиони, той не е шпион. Няма как да се толкова добре не. Ах, имаш, цъкам ранче така. Им, който от играта в момента, дето играем, е дошъл да ми гледа стрима, предсака останалите, защото това те не могат да гледат. Няма да плача много, спокоен. Добре. Щом няма да плачете много? Ние сме четирима, ето. Колко? А това колко? Сандото, аз. Котката и Дан. Четирима, вие. Имаш ли четирима зрители? Ми да, да, те цъкали котката и Дан. Дан, ти и Сандокан. Дан, ти и Сандокан. Ми и котката. Котката играе с нас. Така ли? Че е това, това ще... Ари, ари, Рак, какво спланира, бе? За какъв се помисли ти, бе? Господи, дай си повярвай. Аре, бе, дай да изведем. Само да направим едно, едно, едно. Любак, ти си чудиш с кой да правиш повери. Той е Сандото се бърва, бе. Той е Сандото гаранция е по-добър от теб. Да, той цъка добре, ама не е по-добър от теб, стопа. От теб, а... От мене може и да не е по-добър. Преди няма да забравя цъки, а преди някакви... Тога да е... Преди ме биеше, преди ме биеше, преди ме биеше. Точно като... Можеха хората да играят, много ги пиех. Преди 5-6, а не са 6 месеца, ато 6 играем, преди 4 месеца да било цъкаме там в офиса. И то Сандокан влиза и цъка, но добре цъка, разбираш, и нещо тръгна да пада, вика, аз играя на две места в момента, вика, затова така става. Цъкал ли съм две места? Много е, ще това. Тогава можеш, сега не можеш да влезеш на повече от едно място. Те ти тогава викаш, че цъка на две стаи, аз викам това, как кажа, никакъв шанс, когато аз не нямам много смогна, да? Аз няма да забравя как един път бих Сандокан, но той беше MVP. Я бе спри по 20 места пази. Аз добих буквално с армия. Той спраши база, аз добих с армия, защото правих... Бях направил 60 казарми. И много стоп армия, много стоп армия. Митра да е тука, бе. Митра, че му пише? Чаят ли Митрата е тука, знаеш каква игра мога с фенеца? Това ще спирам. Ей, некъде? Не, пак сме кола. Мам, само долу си има кола. Я да цъкаме 1.5 с рандом раз тогава, това малко ли жизни. Колко сме? 1-2. 5-6 човек сме. Колко ще цъкаш ти? А, ние. Колко играе с нас, бе, човек? Това не разбрах. Не са, бе. След това, бе. След тази игра. А, след тая. След тая може шах да играем, ако искате. Окей. Можем ли ще наша? Да те бия малко, Любак. Че не сме играли в бъстъра. Може ли сме за един шах? Няма Оме, как върви играта? Ми скучно. Как скучно, бе? Ете. Вие не се ли биете в скоп? Не. Аз съм в гради. О, Боже. А, какво съвпадение? Ни,
Да, я пробвам да познаем от три пъти кой друг се е заградил. Ай, вахте, бабна. Лама, ти лихва имаш ли? Не знам. Значи имаш, добре. Какво ще пара? Много не трябва, му да се учим 100 проби има лихва. Ей, да не трябва да ничи, бе. А, само ничи падаш. Кой иска да работа? Друг се очаква. Така само. Те друго не могат. Бях забелязал един пич на ранкет, как се опитваше да лихви и пращаше едно по едно работничествата с азиатците на лихвата. Едно по едно. Той човек ме беше убил. Не прикът се това. Съпото му трябваше 2 месеца да разбере, ползваше килими той тога. И пращаше един по един всеки в килима. Знаеш колко време от мен да разбере, че му така ти мръдиш. И ги праща един по един, къде е от тези килими на бабно. Добре, бе, ти защо не си му обяснил? Не бе, аз съм обяснявам. Аз не кога араби даже не бях. Викаш тогава ти много не си разбирам. Ех, кой нам потрани? Браво, че това е. Викам, че някой напиша. Лео ли са на отмина отбора? Чекам също Етериум Кардано. Не бе! Добре, човек, защо тролял е? Век, един замък имам и един щупи. Добре, бе, защо убих него, а не се на ни тебе, брат? Брата, който така ти му азиатския работник и не мога го убия. Ау, шпионин. Дай ба. Ма как ти излизаш като сяда, той не трябва да излизаш като сяда. А чуеш се, що ми ще е да мърда. Искай да опратя да лихви нещо да прави, пък той стои не мърда. Да лихви! Какво е брат, там се издаваш. Ма не, аз го видях, че лихви отдавна. Моля? Даже му атакувах лихвеното. Колко лихви? Да. Е, той лихви от преди 20-та минута даже. Брат, ти се базикаш с мене, брат. Проучването ми беше на 20 секунди и аз го ресетне. Тъжното е, че дори не се шегувам. Това е най-тъжно. Ладно, ще се занимаваш с мен, а не сколко. Аз съм не разбирам. Какво? Ще играе замата. Пълната се занимава с мене, а не с Коко. Аз с него се занимавам. А, да, затова постоянно ми идваш с някакви тук да ми биеш хората. Не е вярно. Не е, но. Мога да докажа обратно снимка. Просто ти е наблизко това. На Коко му имам доверие, че не е това. Коко не би извършил такова престъпление.
А, бахте. Играта, що ме нерви толкова много? Бей, чакай бе, чакай бе, аз трябва да спра това бе. Лана, колко прави ли дракони? Не. Ох, благодаря. Какво ли затваря драска от сега? Поне аз не съм видял, може и да прави. Лана, съгласен ли си един азиатски замък за един арабски замък? Не. Що? Не се занимава сега с това. А колко на тея баста ти е непокътната, бе, брат? От началото на игра, па. Едно към едно. И да. Само дето нагоре я дострил. Аз дори знам къде има рипа там. Значи как? Пламе. С стенички. Бат, аз съм гад читера. Не. Какво е? Какво? Много яко. Не, какво? Защо? Оф. Съжалявам колко харесал съм си вече това видео, че е от много удавно. Аз мисля, че си излязал, а търкуваш си в играта. Верно ли бе? То ми хареса. Какъв беше то смях, бе. Ушите ли? Няма такива играчи. Уникално. Уникално особено. Не харесва как ми изглежда базичката. Много спокойно. Тъйто част може да се представя как изглежда ламито банката и се плаша. Лама банката ти колко голяма е? Половината карта? Взема ли половината карта? Не. Типа... Излагаш се на мен. Айо, пътте, гад, тъпата игра. Нали? Дай ще пусна на стрим на тия, които не са в игра. Той като рака е загубил, така че ви да гледа. Само да не гледа това на тия колко, моля да си. Не съм тръмал да гледа. Знам колко има байен компютър. Пламете го, бъде, да видим. Стрим след това.
А имам някакво предчувствие, че он е такъв човек и може да спрем с най-то. Обаче ме изкейпва момента как в началото като чу, че всички мен нападат спрямо на школа. Е, остана и аз да идвам. За какво ми е? Имах чувство, че ще дадеш. Не. Къде видях армията, която се запътива към мен, лошо ми стана. Колко разбираш, че ще се карва с тебе? Добре, а да питам откъде имаш герои и инди? Бия се вече. Умряха се. Няма се безпокоиш само. Искам да съм много спокоен. Аз съм си спокоен. Аз не съм. В момента се чуря какво ланото ще прави. Пек, той е единственият човек, от който ме е страх към. И колко ми е ясна работа, киломата ми е. И колко ми е ясно, че ме пръсне. Киломата не знам, че ме пръсне. Това е слабак. Нали така, Лавен? Да. Как се съгласява обаче, дори без да ме чу? Що така, Лавен? Нямам право да споря с човек като тебе, морец. Къде съм аз, къде си ти? Верил се. Аз съм фъгъл, че ти си карта. Къде си ти, бе? Колко имаш ли дракони? Бъди честен. Това на някой от вас играе ли? Ами аз съм споделил екран по тези. Не си играе, няма. Но цяла стая тук ти е 400 ресурси. Шест човека сме. Шест човека сте, ама ние сме много повече. Може да станем елитка на 400 ресурси. Ние сме правили много малята на 400 ресурси. Бяхме един път 6 срещу 12 и бяхме близо да ги биеме. Може би ако бяхме сега, може да ги биеме. Като аз бях много по-слаб преди. Ако сме сега, може да ги биеме. И отиваш тия с дракони, бе. Добре, аз спирам стрима. Е, стрим, айде, стрим. Не си към финала вече. Аз спокойно го базикай то сам. Базикаш се. Некато да им каза какво идва към тях. Мисля, че не ти видях драконите. Как си ги видял, като не са минали покрай тебе, бе? Аз имам араби, които могат да виждат всичко. Имам така магия. Иде! Ти виждаш с магия на ламето. Бате, откъде толкова? Ме? Аре, къде ми е? Чувайте, аре. Фиър, можеш ли да им слагаш на тези дракони? Какво? Фиър, не фиър, им ти объркване. Давай. Ако бяга. Не дей го би директно дракони, дракони, просто отиде му убим магиосниците. Какви магиосници, човек? Аз не мога. Мен ме е страх, ти видя ли колко има? Абе, къде ми изчезва златото, е? За драк? Аз не правя драк? А, добре. Разбрах. Мери си лава. Пак заповядай. За съдействието. Араби нека хвилиска нека. Колко да те питам, защо имаш толкова много дракони, ама? Ами, заради брата. Ти имаш двойна бройка на мене.
само толкова? Е, аз имам 10 дракончета, ако не видя. И не е като не ти видях твоите къде твърчат върху по моите. Колко имаш? Няма да ти кажа пък. Звучиш като една долна мишка. А не бе, бам. Бам се, бам се. Кой трябва да е долу в левия гъл? Левна карта не е разкрито, няма никой. Никой, буквално никой не е. И аз не съм го разкрил просто. Да не да има някой замък, ти дълг вземеш. Съпиш на тези дракони, бе, човек. Не! Финала дракона. Брат, откъде е толкова много, бе? Не, види. Бате, колко ми се спа живота, човек? Еми, ти почна? Какво съм почнал, човек? Аз не знам къде се намирам. Знаете, че оцелях с половината бройка на драконите, с които почнах. Браво, а тук е мене? За какво ти е почнал? Ами аз бях тръгнал него да се пробвам, а ти тръгна да идваш и не обърка схемата. А, и ние. Моя грешка. Аз в принцип се чурех какво да правя, ама ме е страх да кулмаме ти трепвам. Аз старах безболзвам, но някакво. Ламе, я познай какво става. Аз съм отново, аз съм отново на нула. Найс. Я познай колко злато съм надолу. 10 на хиляди. Нещо подобно, буквално. Какво ме гледа? Интересно. Трима зрители, добра. Точно да трябва. Не е лава. Нали така, а? Не си ти чупионина. А колко ти толкова голямо място си заградил? Не виждам. И за какво ти е толкова голямо място, като ти не можеш да опазиш това място? Уместен въпрос. Ами, защото с яци, не знаех, че аз много не съм играл. Ето му е стената. Виждате ли? Така може да се разбере кой къде му е стената. На ложите. Едно тук има кули. Видите ли? Ето тук има кули. И... ето тук му е лихвата. Бате, аз какъв съм господ в разбирането, кой къде съм има. Добре, сега лаве, какво е? Цялото място, което съм разкрил в лавната базата е заето със разни неща. Дай да предполагаме какво е. Това е казарма. Това също е казарма. Това е... аха. Това е да знам. Това е нещо по-голямо от казарма. Аха, това са две гири.
Брон. Това серен. Домяк тук нещо прави с серен. Бате, аз съм неадекватен. Помогнете ми, моля. Ай, кой гледа, бе? Аз може би, ама не гледам, не играя. Е, въпросът е, че много, нещо много хора ме гледат и предчувствам, че някой ме стрим стана. Ама не, буквално трима човека ме гледат, ама не съм сигурен. Значи Котарака сигурно може би. А не, той имаше в цялата карта. Да, при Котарака никой не говори, нали? Да. Сам докам да ги гледа, да. А той защо никога не говори Котарак? Защото е... Добре, не може да изказвам на нито добре. Добре, той е лесно и, ня... и мога да си изказвам мнението. Защото е... Добре, няма да си изказвам мнението. Реших, че е неуместно да си изказвам мнението. И колко това вече е нечестно? Това... Да, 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 200 дракона, ако искаш да кари. Ламе, ако и колко, моля. Той си саморазруши базата. Как се бил? Каква работа? Играете с 400 ресурс, колко ни правите? 15. Момчета, аз съм отново занулен. А вие не се биете, що не говорите? Я вижте тап. То вече не сте с еднакви точки. Бяхте еднакви точки. Отново сте с еднакви точки. Я вижте тап, вижте тап, вижте тап, вижте тап. О, да, да, добре. Ма вие не сте се били, бе, момчета. Вие изобщо не сте се били. Аз цяла игра се бия. Или не се бия с цяла игра. Един, два пъти съм се бил и имам половината точка на нас. Аз почти нищо не съм се бил. Така че... Той колко ми идва с някакъв 5 дракончета. Колко върти, с колко дракончета ми идва, га? Ба, та игра е толкова проста. Бате, аз съм с по 30 дракончета за защитавам. Смятате, ако събера повече. Най-мизерното е, че ми са бои къщите. Това най-го мрава. Охо, вие пак сте се сбили. Пламето печели битката. Ами удрям търговията със цяло, да. И с който удари? И с киленките, набил сме си с киленци, припитват, набил сме си бих. Да, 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 ламе. Тут играта е убър.
Играта е свършила преди да е свършила. Пламът знае, че нашите раси нямат свещеници. Игра е с магъсници. Добре, Копа, да те питам ти защо такова мене, а не е Пламът? Не съм ти идвал от 20 минути. Еми, почна да ми идваш. Един път ти дойдох преди 20 минути. И ти от 20 минути да сам ме атакува два. А това ли чу го крех? Маме ти моите ликва ще удариш ли? Няма. Не си. И сега някой идва с килимчета и казва сайк. А той колко още ли се отказва обаче? Колко няма ли? И търговията ми е стра, брата. Колко аз цяла игра нямам нищо, не се оплаквай, моля те. Цяла игра... Цяла игра съм за битве дълга, че нямам ресурси, нямам нищо. Моля, не се оплаквай. На коя ми стигна за долет 5 ключа? Аз само ще разгледам картата ОНА. Да не помислиш, че ще бирам. Идам просто да разгледам. Да свърля едно око. Да се изсече някакво дървета. Кой е бил тук? Кой е бил тук? Котарака ме беше. А, да. Дали. Е, аз се виждам. Колко не дей се откарал? Няма то... Еха... Там ми би търговия тогава. Не мога да изяща и няма... Имам често чуламето, няма търговия просто. Да. Маме, идвам ти с 10 дракончета. Добре. Той има 200 свещеника на търговията. Много яко. И кули... Маме, ще бавиш време, май май. Сега ще какво както мине, какво ще виж какво е. Йоре. Ей, какво е такова? Ако има дела ми. Колко си тия килимчета, ва ли? Йоре. Бъде се всичко и там се поцелава. Не знам, не беше чак толкова тега. Аз тъс не бия, не съм да спрятава. Може би това ти е грешка? Да. То буквално неговите свещеници убиха неговите... Добре, бе, брат, аз сега нямам нищо. А, бе, я заръшва. Чува се дали я руша. Да, брат, аз кога ще бия, бе? О, я... Извън, оставяха само двамата. Ако мога с нищо няма да чест това да направи, да? Или да направиш ли пак ще бъде? Да, бе, дава ли си. Да. Глей го. Глей го, как се ще. Това ме ти се победи. Това аз не съм имал и шанса.
Вие и колко свещеници е сложил мизерника в тази вид? Ох. Пък ако знаеш с колко още свещеника атакува, колко? Ма то мен магиосниците са хайли, че ми играха за какво са свещеници за това. Имаше много дракони и магиосници. А, много ли бяха?